Значи има свободно време, т.е. може би е прочел новината, която и ти си прочел, именно, че деня на Земята ще се увеличи. Ами да, ще се окаже, че климатичните промени всъщност удължават деня, защото високите температури водят до забавяне на въртенето на Земята със скорост, която според учените не е наблюдавана през последните 3,6 милиона години. И очакват до края на 21 век климатичните промени да влияят повече относно дължината на деня, отколкото Луната. А това означава ли, че денят ще бъде повече от 24 часа? Това е много интересно. В някакъв момент, защото Луната също влияе на удължаването на деня. Всъщност това, което прави, е тя влияе на океаните. И океаните действат като един вид спирачка, да го наречем, в инерцията на въртенето на Земята. И в двата случая деня ще се увеличава, то е много малко. Аз изчислих, че след 1 милиард и 100 милиона години преди обед ще продължава до 4 часа след обед и ще се казва около обед. Преди обед и след обед. Чакай, тогава ние с теб няма да сме в този свят. Значи по времето на динозаврите денят е бил 23 часа, а преди милиарди години е бил 18 часа. Мале, а ние си мислим, че нямаме достатъчно Сутрешния им блок тогава е За 30 минути. работохолиците това е празник. Аз нямам против да е 25 часа. Още един час не ви ли си иска да имате такава също схема? един ден. Ама между съня се събота и намалява. Ама Става по-малко. Що може да се... един час отгоре ние сме невротици, ние ще го изработим, няма да го изпим. Аз и ти, Този час. За другите хора. Това е ужасно. Хората и без това правим глупости на Земята. Сега ще имаме още повече време да правим глупости. Не сте съгласни с мен? Може да има и още повече време да правим хубави неща. Погледни го Един така. час и един час. Знаеш колко неща могат да се случат за един час? Колко сте позитивни. Добре, че сте тук. Наистина напоследък ме е налегнал един негативизъм. Добре, че сте тук наистина. Добре. Ти си по-малко задръствания. По-малко задръствания. Хората ще имат повече време да стигнат където трябва да стигнат. Да. А джензитата дали ще имат повече време да ходят сами на интервю на работа? Голяма мистерия това. Да, има една статия, едно проучване, между другото, много интересно, че един от 5 кандидати от Gen Z идват на интервю за работа с родител.